Здравейте, аз съм Big Boy, сега снимаме Майнкрафт, ще довършим дроб. До кой епизод? До кой епизод не стигаме? Сега ще видим. Ти играеш, така че нищо не губя. Да го направих. Не напълно, но стой сега снимам. Там. Започва сега. Не дагам. И аз. Най-трудното. Стоп. Ей, дано направят елитък мап. Би. Падни фенда. Да те видим колко си добър там при враговете тихи. За недъра. А ти какво пък направиш? Свърших. Мангали. За малко! Така. Добре. Сега ще го апаса за затворни очи. Умрях естествено. Всеки човек, който го прави със затворни очи, да знае. Не става и така. По магическия начин. Аз ти снимам и за YouTube мапа ти го рекламирам, а даже и го е направил трудно. Сега YouTube вижда какво ги очаква, така че... Сори. Даже и ги удължава. И сега ще му кажем. Хорица. Сега. Разбрах къде ми трябва да отида. Най-сетне. Няма да се е водата, защото после няма как да се кача. Той не си е отмислил много. Добавям. Map Rainbow 9. Обичам! Pink Fluffy! Може и така, де. Вижте. Heaven Bull има стрим. Сега. Ама аз така бързо да кача клипа.
Веднага. Хора да знаете, веднага качвам клипа, докато стрима му работи, правя ЛХ в пакта SMP3. Да знаете, гледайте, много е забавно. Каза на Хейзъл, че е грозна. Ох, голям смях. И в изето падат ухата. Махам се. Ма аз сега ще си гледам пак стрима от Twitch. От Twitch е стрима, само да знаете. Напишете Heaven Bull Twitch, в Хрома може също да стане. Не! Тъпите крила пак. А знаете ли какво можем да правим с тези крила? Казвал ли съм ви, че те стават и за читане? Сега не станаха. Ама крилата са много добър читър. Заради това. Сега от тук, така. За малко. Бля, тази дупка много ме изнервя вече. Сега. Гледайте, така са засилката направо. Казах ви. Ето, сега минавам и това и свършвам клипа. Малко късичък. Ама, какво да се прави? Обещавам, значи тази неделя е Коледа. Ще имам коледен мап. Ще потърся в MCP Master, ако имат. Ще потърся да имат коледни мапове. Много ще се зарадвам да има. И ще го минавам. Вие ще ме оцените как го минавам. Моля ви, пишете в коментарите. Погасите мапове, да бъдете лоши. Добре. Добре, много съм зле. Още после. Паднах много яко с крилата. Гледайте сега. Аре бе, тичай, дебел. По-скоро. Аре бе, тичай бе, дебела. Дай! Абе, то мап, вижте само колко пъти съм умрял. И това е от сега, като влязох. Представете си. Стойте да скоча на и това. Ще отида в YouTube, в канала му. И ще му кажа fuck you. Mapmaker годен. Как не го срам? Не, как може такъв мап? Сега ще го мина по хакерския начин. Гадна е литра. Сега ще видите. Нека да ви науча на малко хакове. Деца, винаги схаквайте. Първа стъпка. Не. Тъпия ми shift. Сега ще видим. Така. Дайте моя ми стрима да гледам. Ще направим тежко нещо. Никога днес ще се стигне до това. Гледайте без брони колко съм пиян, Видяхте ли? Броните са виновни. Пак тичам бавно. Добре, моля ви се, искам да си догледам стримчето. Тук ми стане забавно. 31% имаше. И гледайте да не пащате паркур мапове. Здрасти. Здравей, Шибано. Много си Шибано. Мах. За мен.
Това си тези дропарите. А какво правиш? Що ги взимаш? Защо проблем е? Да, Я да не... трябват ми за сега. Няма бе, Абе, не трябват може. ми. Не са твои, бе, пусни. Трябват ми, имаш и твои. Пусни, бе. Имаш и твои! Не са твои тези. И аз нямам! Кифла. Взима слушалките, тя си има такива. И аз сега ще гледам стрим на ютубър. Сега само да мина този мап. Искаш ли ти да отворим кутията? Коя кутия? Сега само да свърша това, защото го снимам за YouTube. Леле, какъв смотан мап. Кой си играе да го прави? Аз имам една идея, мамо. Ще изчистя читъра. Да. Какво пишех? Как беше? Какво правя? Ще да ми прочетеш това по английски, за да го предам. Стой сега. Защото аз искам да правя... Бе, не, сега не мога. Това беше всичко от досадния гаден мап. И сега, за край на клипа, ще полетя с крилата. И пак повтарям, версията, на която играя маповете на Майнкрафт е 17-ката. Pocket Edition. И това беше от мен, чао. Чакайте, това още го снимам. Чао.